Чакай, кажи какво да казва. Трябва да готвим малко. Някой ти са още. Мама, папа. Не мога да правя фейсбучек. Готови след 3, 2... Чакай, не знаеш какво. Значи, мама, папа, Мами, Емезами. j'étais en envers. Il y a quelques semaines, j'étais enlevé par un groupe terroristique. Qui s'appelle... Не, няма значение. Група Par un террористик. groupe terroristique. И това трябва да се изключи. Това е идеално. Quel imbécile. Il demande que... Il demande un rançon. Il demande un rançon Quelle imbécilité. Quelques de 5 millions. 5 millions euros. Виж De 5 millions накрая казвам, преди да изключа казвам Quelle imbécilité. Si il n'est pas... Si le rançon n'est pas envoyé... Не. Много си. Да, така чак. What the fuck? Арабската песен тръгнала. Защото това е много софтка. Аз мисля, че някакъв телефон звъни. Да, Тя не е арабска. не, аз към Релаксираща. Мисля, че на Коля му едно. Да. Само аз съм се за Коля. Това всяко як се. Точно затова само аз съм се за Коля. Те, Пиши в YouTube чихадистски песни. няма смисъл да Те после са ги сложи. Видим, си же не... Даже ще си го запомня, човек, тази сутринта да го направим да го запомня. Значи, видим, не съм, il va me tuer si il n'est pas... Rançon в мъжки или женски ръка? Si le rançon n'est pas envoyé en 3 semaines. 3 semaines! 3 jours? 3 jours. 3 jours! Да. И после какво, pour envoyer le rançon, и после почва някъде да танцува. Почваш да накъсваш думите. Нека да почва как сме били сега. Кой почва да танцува? Добре, айде, почва. Аз съм е така. И сега ти как си... Аз съм ей така. Аз съм ей така. Аз ако кликна. Аз съм ей така, всъщност. Да. И тук почваш танцува, аз съм някакъв супер памет назад. И само трябва да се Не, бия му един шамарен. просто съм бил и само почва. Не, след малко, нали той е някакъв... Коля само нали седя така някакъв... Нали поема се дъга така, защото го изплюшава Красио. Тък ще продължава да говори и Крас почва да танцува аз. Дайте. Ей, чакай. Седа. Шорък някой спишка, Шорък не ходи спишка. Не, аз съм го на там се хватя. Аз съм да ти Ай, да го снимам. Добре, първи. Take one. Штрак. Нямаме такова. Това ще бъде като непрофесионално, не естествено. Така, пускам камера след 5, 4, 3, 2, 1.